Какъв си роден ти, да те питам? Като македонец. Както и татко ми, и дедо ми, и прадедо ми. Е тук от село Дезодавие. Значи си А тук идвам македонец. от Варна. А къща е са в София. Само че старата къща е на наша нива. Е тук го пише Смирнински. Нека дойдат да спорят с мен. Дали е Смирнински или е Смилински. Защо му викат македончета? Откъде? Колко хора от нашите учени са наясно, че с каруците, когато пада България под турско, с каруците от Кукуш отиват в среди София, Юж Бунар се казва. Колко хора го знаят? А по-лесно е да ходи до университета, да вземе дипломата и да показва всеки ден неграмотността си. Ами да завърши философия, да се научи да говори. Елементарно образование има. Преди титла магистратура. Да е задължително. Той не знае думата философия, тръгнало да говори. Депутат, журналист, бандит, сводник, неграмотни. Защо? Защото на 50 учители, допреди думата демокрация, на 50 учители имахме 5 грамотни. Пробваме и върху приказките.